Така че не е трудно да стигнете до тези изводи. Господин Станишев, казвате, че този проект Белене е много важен, не само за България. Господин Овчаров каза, че и за региона, нали така? Като премиер тогава защо не подписахте договора и правителството на господин Борисов просто щеше да го изпълнява? Той няколко пъти ви попитам. Сега, господин Борисов, като се опитва да се оправдава, търси всякакви доводи. Аз вече не веднъж съм казал, България е оная древна мъдрост. Сега не говорим за господин Борисов. Вие кажете защо не подписахте договора. Спокойно да. По-спокойничко, не се притеснявайте, ще ви отговоря. В България, онази древна мъдрост, която гласеше, че когато фактите говорят и боговете мълчат, има вече друг смисъл. Когато Бойко Борисов говори и фактите мълчат. Дължим му извинение, че не му сложихме тези лентички. Не ни стигна времето. По друг начин реши избирателя. Разбирам, че е травмиран и че много се дърпа и действително го боли от това лишение. Голяма работа щеше да бъде. Представете си, оттам с голямата ножица реже лентичката на новата АЕЦ Белене. Като не можа да отреже лентичката, сега хвърля с лопата пръст.